Здравей, не искам да те питам как си ти, с безумно минало и без мечти. Човек живее сякаш ден за ден, свят студен. Здравей, приятел, имаш ли пари за хляб? Графата пише социално слаб. А ти си лекар, журналист, поет, учител и артист. Трябва да се скъса нещо да се промени. Сякаш хванати сме клещи, сякаш Господ ни вини. За да се родим отново и да оживеем на инат. Вик за живот, че сме народ и част от този свят. Приятелю стар, господин и другар, раздели ни живота на две. Мигът разруши нещо в нашите души, нещо зидано от векове. И Господ Христос с ореол под въпрос е разпънат червен или син. Изчезваме днес като род без адрес, вече с чужди паспорти, амин.